Здравейте, пред вас е Arcos 80 G9. Един много приличен 8-инчов таблет от производител Arcos. Arcos е един от, макар не толкова известните, но въпреки това доста стари производители на таблети. Таблетът има изчистен дизайн, но впечатлява с кой знае каква красота, но за сметка на това линиите са изчистени и няма нищо излишно по него. Разполага с процесор от 1 ГГц ARM Cortex. Оперативната памет е 512 МБ. Екранът е 8-инчов с разделителна способност 1024x768 пиксела. Вграденото дисково пространство е 8 ГБ. Може да му сложи microSD карта, която поддържа до 32 ГБ. Има Bluetooth, безжична мрежа за съвсем свързаност, GPS. От дясната страна са разположени портовете. Разполага с Mini USB, Mini HDMI. Това е за слушалки и Power бутон. Отзад е предвидено място за 3G модул, който може да се закупи отделно и да се ползва 3G свързаност. Таблетът има само една камера, предна, фронтално разположена, снима 720p, т.е. висока разделителна способност. Екрана поддържа видео в 1080p, High Definition. Поддържа разнообразни формати, както видео, така и аудио. От задната страна е разположена стойка, както вече споменах, чрез която може да се работи по-удобно на маса и бюро. Операционната система е Android 3.2 Honeycomb. Батерията издържа, според зависимост от това за какво се ползва, между 7 и 30 часа. Съответно, ако се слуша музика, и в единия случай до 30 часа и до 7 часа, ако се възпроизвежда видео. В общи линии едно много добро решение на една прилична цена, което ви предлага всичко необходимо. Акселерометър, вградени високоговорители, компас, GPS, всичко, от което има нужда съвременния потребител. За цени и детайлни спецификации може да посетите нашия сайт.